Туп. Браво. Чакай. Туп. Давай. Ей, зелен. А така, сега дай пак. Туп. Иха, гол! Сега, мама играй. Давай, ние сме по средата. Давай. Туп! Така. Туп! Кой крак? Така. Туп! Браво! Трябва само да ни стиги. Чакай, сега ни тръгваме обратно. Няма да знам. О, то знаеш ти. Чакай сега. Много добре тук. Газ. Туп! Дай сега. Туп! Оп, зарен. Дай сега пак. Туп! Дай пак. Се уморих ти да е. Другия крак, давай. Туп! Бум, айди. Дай пак. Бум, Ей, голям футбол. Окей, дай сега. И... Давай сега. Туп! Размина се. И туп! Пак не оцелихме. Дай сега. Тук е по-хубаво. Туп! Така. Туп! И... Умори ли се? Умори се, мой момче. Браво! Я го вземи, че телефона ми звъни. Айде. Ало, как?